Колеги, преминаваме към точка разни. Господин председател, вие нарушавате правилника, аз ще напусна, заявявам ви и искам разрешение, защото първо е нарушение на правилника. Вие не бяхте компетентен, за да отговорите веднага и още не сте. Вносителя не се е справил с материята предварително, за да внесе този писмен ви трябва да ви го внесе, ако го внася, какъвто и да е въпрос, така че в случая да пускаме най-демонстративно, за да се знае, че нарушавате вие правилника. Господин Косов, не нарушаваме правилника, а не знам за какво говорите за писмено внасяне. Точките са... Наистина не го знаете правилника. Доказва се, че го знаете. Аз го знам. Но вие сами го казахте преди малко, преди предложите. Аз за това продължих, защото знам, че... Мога ли да ви отговоря на вас? Защото вече сме в разни поне. За двата закона, за закона за обсъжданията, за по едното и за по другото. За отчета и за проекто бюджета. Не, подготвен съм. Подготвен съм с писма на министъра на финансите, с писма на Националното сдружение. Искам да дам следното до уточнение. В преходните и заключителни разпоредби на закона за публичните финанси пише, че процедурата по съставянето на проекта на бюджета за 2014 се извършва по този закон, независимо, че законът влиза с дата от 1.1.2014, което само по себе си нас не накара да вземем бързи и спешни мерки, за да можем да направим обсъждането по този закон, тъй като там е определен срока 30 ноември. Тук обаче искам да отворя една скоба. По същия този закон имаме ангажименти за приемане на 3-годишната бюджетна прогноза от Общинския съвет и тук искам да вмъкна следното нещо. Тъй като през 2013 година в началото на годината срокът за тази годишна прогноза беше февруари, края началото на март, а закона беше приет на 19 февруари, мисля, че получихме тогава писмо от заместник министъра на финансите, с което той уведомява Националното сдружение на общините, че ангажимента, ето, зачитам във връзка с малкото време за започване за запознаване на общините с закона за публичните финанси, ви информираме, че на този етап от бюджетната процедура не е необходимо в Министерството на финансите да се представят решения на общинските съвети за бюджетната прогноза на съответните общини за периода 2014-2016 година и съответно Националното сдружение на общините отпада ангажимента на общините да предоставят решение на Общинския съвет за тази бюджетна прогноза. Сами разбирате, че сега на следващото заседание ще ви предложим такава бюджетна прогноза, тъй като решението на Министерството на финансите, което е изпратено вече до нас, е даден срок март месец и сега през февруари на редовното заседание, което ще бъде в четвъртия четвъртък, ние ще ви дадем тази прогноза да се запознаете. Тоест, вината не е в нас. Колеги, имате ли някой нещо да каже? Господин Пов. Аз по точка разни искам да взема думата, понеже мен ме вълнува един въпрос, който предполагам, че всички общински съветници ги вълнува, както и гражданите на цялата община и на град Елхово. Става въпрос за проекти, които входирахме на предното във връзка с растеж и устойчиво развитие на регионите и които всички бяха отхвърлени по неясна така за мен лично причина и почно за това искам да помоля вносителя да даде разяснения, проекти ли не отговарят, причината друга ли е, понеже това се отнася за доста голяма сума, която би решила много проблеми на общината, която е в положение доста не затруднено, но просто би помогнала на хората да се издигнат жизненото равнище на много по-добро ниво. Затова моля господин Киров да даде малко разяснение по въпроса. Благодаря. Ще бъда максимално кратък и точен. Доколкото, навярно, и вие сте запознати, сроковете бяха изключително кратки.
Община Елхово разработи кандидатства с 6 проектни предложения. 4 от тях бяха за ВиК инсталацията, едно в сферата на здравеопазването, за купуване на апаратура и оборудване на многопрофилната болница, и едно беше за саниране на училището в село Бояново. Тук искам да подчертая, че и всички проекти отговарят на Министерското постановление номер 4 от 16 януари, тъй като още в първа точка за проектите пишеше, че първото нещо, което е споменато, пише ВиК. Всички проекти отговарят на програмата за управление на правителството. Сега, колкото и парадоксално, все пак аз съм чел Конституцията и знам, че местните власти изпълняват решенията на централната власт, и ние в общината, в изпълнителната власт и администрацията сме прочели програмата на правителството. Във връзка с това, когато подавахме апликационните форми, на всички апликационни форми беше посочено на коя точка отговарят от приоритетите на правителството, т.е. това беше втория критерий по оценка. И третото нещо, което го пише в член 7, мисля, че алинея 2, което според мен не е спазено. Там изрично е записано, че по тази програма могат да бъдат и се финансират само проекти, чието дейности не могат да бъдат финансирани по оперативни програми. Само казвам го в прав текст. Единствено ВиК подмяната на Елхово не можем да бъдем бенефициент по никой от оперативните програми към днешна дата, а също така и оборудването на болницата, тъй като знаете, че преди искаха да навключат в регионално развитие, но там условието беше да се закрием болницата и да я направим в медицински център с 10 до 10 легла. Тогава аз отказах. Тоест, това са двата проекта, които не могат да бъдат финансирани по оперативни програми. Смея да твърдя, че всички проекти финансирани, аз няма да гледам много навънка, всички проекти финансирани в област Ямбол са бенефициенти съответните общини за определените дейности по определените оперативни програми. И селата могат да се правят за парзалки, и центрове за настаняване от семейен тип, както ние направихме, всяка една от общините може да го направи, и улици могат да се правят по регионален растеж, по оперативната програма и по регионално развитие. Сега, аз мога да коментирам много като политическо лице. Мисля, че тук има един голям субективизъм и жалко, че приоритета на всички тук, които бях, изключително и с тези, които напуснаха, приоритет винаги е бил здравеопазването. Надявам се, че приоритет е и здравеопазването и образованието. Приоритет са и за правителството е здравеопазването и образованието и всичко останало като инфраструктура. За жалост, само искам да ви покажа с какво сме кандидатствали, тъй като работни проекти никой не е разглеждал. Аз съм се подготвил даже и с входящото ми писмо, което това представлява една апликационна форма за един проект. Това е за болницата 360 258,68 стотинки. Тук е написано кой е отговорника по проекта, за колко месеца имаме намерение да го изпълним и така нататък. Тук е описано какво разполага болницата, с какви отделения, какво предвиждаме като дейности да правим, колко хора обслужва и забележете, накрая завършва с какво отговаря, на кои приоритети отговаря на програмата на държавата. Тоест с тези два листа и половина ние бяхме оценени. Не знам по какъв начин. И също, ние в отрицателен, а другите общини, с положителен смисъл. Аз не съм душманен, нека всички да получават съответните средства. Но считам, че като данъкоплатци и нашите съграждани тук от град Елхово, защото държавните и публични финанси се формират от данъците на всички. Убеден съм, че може би много повече плащаме от съседни на нас общини, които получават, а ние не. От общите блага на държавата. Нямам какво друго да добавя.
но определено мисля, че имаше субективизъм, да не използвам другата дума, политическо разпределение на средствата. За жалост, това е истината. И тук говорим за половин милиард. Така, колеги, аз като председател на Общинския съвет искам да ви предложа на вашето внимание. Съм подготвил една декларация, която да бъде изпратена от Общинския съвет. Думата да изкоментирам това, което каза кмета сега. Аз как да... Добре, изкоментирайте това, което каза кмета, преди да запозная с декларацията. Значи, се запознах с това, което говори господин Киров по неговото излизане по кабелна телевизия Странджа. Там беше казано, че още де-факто беше точно посочено, че това е политическо решение, доколкото така си спомням. Плюс това, че и съседни общини като Нова Загора, като Ямбол и други така, ако правилно посоча имената, нямат това. Аз мисля, че имат получени. Защо Елхово няма, аз не мога да взема отношение, не мога да кажа, но смея да твърдя, че в изминалата година община Елхово пък е получила доста така средства като възможности. Дори смея да твърдя, че някъде и другаде се е кандидатствало, мисля, че така, а след това се е предоставил проекта като цяло. Но аз все пак и изразявам надежда това да не е такова решение, за което преди малко се спомена, и смея да така, искрено се надявам да не е така. Да, аз искам да кажа, понеже действително не бях подготвен, но в край на краища аз гледах още в интернет, бяха публикувани абсолютно всички общини по области, кой какви суми получава. Действително, на мен също ми беше интересно в край на краища нашата община къде е. И първо започва с Ямбол. 2 милиона и 900 хиляди някъде взима Ямбол. Значи Ямбол не можем да кажем, че кмета от БСП, примерно, или от ГЕРБ и така. Значи, знаете кой е кмета на Ямбол. Болярово около 980 хиляди и другите са горе-долу, там страдаш. Сега нас по какви причини аз също не смея да мисля да поставям от политическа гледна точка. Но да се пристига до декларация, да ви кажа определено, тук вече смятам, че прекалено много се политизира. Зато ако няма други въпроси, аз ставам и напускам. Да, слушам. За да разсеем всякакви такива съмнения, нали, все пак нормално и ви като общински съветници, и аз като човек, който с администрацията сме се постарали да се включим в тези 3 дена, които имахме на разположение, за да подготвим всичко това, нека по някакъв начин да поискаме от изпълнителната власт, държавната, разбира се, да поискаме някаква аргументация, дали протокол на този съвет, който ги разгледа и който ги оцени, по какъв начин го направиха това нещо, какви бяха критериите, на какво не отговаряхме в Елхово. Може и аз да съм в грешка. Обаче определено мисля, че не съм. Значи, сега знам, че много хора искат да вземат отношение. Въпросът не е много важен. Господин Георгиев, имате думата ви. Само на пръв поглед прочета на цифрите, които са изнесени в интернет, на червените общини са 200 милиона, на ДПС са 100 милиона, на партия ГЕРБ са 50 милиона. 125 милиона. С 125 милиона сметнаха и господин Димитров. Нали? Вижте за какво пише. Добре, господин Димитров, вие напускате. Значи къде сравняваме и Болярово? Много ви моля накрая. Дайте да се слушаме. Партия ГЕРБ да говорим, тогава другите общини, които тая какво получават. Дай да не политизираме, значи какво бъде истински проблем за община Елхово, който трябва да видим как ще решим. Ама да ви политизираш нещата, аз не съм съгласен. 1 милион. А ние се молихме поне един проект да мини. Поне за болницата. Да слушаме и госпожа Никола. Господин Георгиев, да ви каза ли нещо? Каза ли ето проекта за залата? Защо когато се провери търга тая зала, въпреки че отклонявам от това, отиди пак в Комисията за защита на конкуренцията, самия търг? Нещо да ми кажете? Не искам да политизирам, говорим си чисто елховски, така че много въпрос. Госпожо Никола, имате думата. Аз съжалявам, че господин Костов излезе и нямам възможността да му кажа, че
подкрепям неговото изказване на тази сесия. В смисъл в това, че ние просто при разглеждането на бюджета изместихме вниманието на всички за една някаква минимална част от цялото общо. През цялото време говорихме, обсъждахме някакви си там 12 000 лева, които са нещо в нашия бюджет, но не обсъдихме, той не пожела да остане и останалите от групата, не пожелаха да останат да разгледаме тази голяма част, която ние сега губим, тия 1000 лева за МБАЛ Свети Иван Рилски. Подкрепям предложението на господин Киров да изискаме, защото общинска администрация твърди, че отговаряме на всички критерии, които са заложени при оценката на проектите. И, колеги, подкрепям тази декларация, с която ще излезем, за да се видят действително причините, за които сме отхвърлен един от наш проект, който е значим не само за нашата община. Така, господин Красев. Благодаря. Не мисля и не искам и да си мисля дори, че на някакъв политически признак или по някакъв друг критерий са били разпределени тия средства. Все пак община Елхово е финансирана и продължава да се финансира по немалко проекти и за бъдеще се надявам да е така. Доколкото до декларацията бих искал да я чуя, но в подобен стил не мисля, че е добре да отправяме декларации, то особено в някакъв ултимативен стил. Надявам се и за бъдеще да бъдем финансирани. Благодаря. Само искам да ви кажа, че един от приоритетите, които и така разглеждахме на приемането на бюджета, беше болницата. Така че един от тия проекти, ако бяха го одобрили, ние нямаше да разискваме толкова оборудването на болницата за този апарат, който ставаше въпрос. Даже и за климатиците. Тази декларация трябваше да я получим преди началото на заседанието, да може да я осмислим и когато откажат все пак имаме някакви шансове да си покажем нашето възражение като община, като общински съветници. И явно госпожа Никола е чела тая декларация, защото изрази без да е чула подкрепа. Аз не съм е чел и може би за една минута няма да мога да взема решение. Съгласно правилника, декларацията се вкарва в началото на сесията. Обсъждането не ви стана ясно за какво става въпрос. Аз говоря за самата декларация. Тя има стил на писане, има много други неща. Господин Петър. Не против някой, не конкретно против нещо, а за тези, които са насложили тук на масата, ние сме длъжни да защитаваме тяхните интереси. Надявам се, че тук нямаме различия леви, десни и от коя страна на левата. Всички сме отговорни пред тези хора. Много е странен факт. Оставете политиката на страна. Ние на края на Българията, по-близо до Одрин, не получаваме стотинка от нещото, което и ние сме внесли в тази държава. Просто е странно. Никого не упреквам. И тази е тревогата ни да търсим правата и да отговорим на хората. Що сме изрязани? Защото кмета е от друга политическа сила, а не от това правителство. Аз бих подкрепил и ако кмета е от същата политическа сила. Не, това е ясно. Това е политическо решение да не дойде нито стотинка тук. Така че разрешете ми да продължа. То е естествено. Тези управляват. Сега и за рато и стотинка няма да има, докато са те. Така, да завърша. Не съм свършил. Така че мисля определено, че е редно и нормално ние питаме. Декларираме несъгласие с това. Чувстваме са ощетени. То е ясно, че от половин милиард не може да стигне за всички. Но така ли нищо не се скъса от сърцето на някой за тази болница, за това училище, които са приоритет това правителство? Не мисля, че е политика. Тези хора, които живеят на края на България, заслужават повече от тези, които живеят в центъра и на които им се предоставят суми. Не мисля, че е политика, а наш дълг да питаме, да искаме и да информираме хората за това. Свърших. Благодаря. Госпожо Георгиева.
Аз искам да взема отношение по отношение на този проект, който беше за болницата. Значи отношението го взимам по-скоро като лекар. Независимо дали това е политическо или друго решение, то си един вид геноцид. Не знам дали сте наясно, че когато човек спадне в критична за здравето му ситуация, няма време да стигне до Ямбол на 30 км. Това, че нашата болница няма апаратура или наличната е много стара и не тръгва точно в екстремни ситуации, би коствало живота на всеки един от нас, независимо от коя партия. Тъй, че за мен това си е геноцид. Благодаря. Господин Попов, последно вече. Аз последно завършвам. Също съм съгласен с госпожа Георгиева и искам да кажа на всички, които слушат, че живеем в една община, всички пием вода от един водопровод, газим едни и същи дупки, кали така нататък. И за съжаление, хората, които им е неприятно да чуят, че сме така, меко казано, дискриминирани, или мога по-груби думи да използвам, значи ние като общински съветници трябва да излезем според мен и да кажем на целия град и на цялата община какво е нашето мнение. Който иска да бяга прав му път, да се крие в мишата дупка, каквото иска да прави, но лично аз съм говорил с много хора, които наистина очакваха нещо да се случи в по-добра посока. Благодаря. В крайна сметка ще ми позволите ли вече да прочета тази прословута декларация, която изготвих аз от Общински съвет, от името на общинските съветници. Декларация до господин Пламен Орешарски, министър-председател на Република България, и до госпожа Гинка Чавдарова, изпълнителен директор на Националното сдружение на общините в Република България. Декларация от общинските съветници при община Елхово. Ние, долу подписаните съветници от Общински съвет Елхово, изразяваме категорично своето несъгласие срещу непрозрачния начин на разпределение на средствата по публичната инвестиционна програма Растеж и устойчиво развитие на регионите. За нас е непонятно одобрението на десетки проекти на общини в страната за милиони левове и същевременно неодобрението на нито един от проектите, предложени от община Елхово. Така направеното разпределение изцяло дискриминира 18 000 жители на град Елхово и 21 населени места от общината. Това ясно показва, че критериите за отпускане на финансови средства са изцяло партийно-политически в полза на управляващата коалиция БСП и ДПС. С така предложеното разпределение управляващи демонстрират дискриминационното си поведение към живеещите в нашата община и създават разделение, наказвайки и част от собствените избиратели, като ги лишават от по-добри здравни, образователни и други услуги. Категорично изразяваме своето несъгласие с така наложеното разпределение и настояваме за преразглеждане и включване на община Елхово за финансиране по публичната инвестиционна програма Растеж и устойчиво развитие на регионите. На подадени от нас проекти: първо, подобряване на условията осигуряване на по-качествени здравни услуги в многопрофилната болница за активно лечение Св. Иван Рилски, град Елхово. Второ, строителни и монтажни работи с енергоспестяващ ефект в основно училище Свети Паисий Хилендарски, село Бояново, община Елхово. Трето, реконструкция вътрешна водопроводна мрежа село Бояново, община Елхово. Четвъртия проект, реконструкция вътрешна водопроводна мрежа село Раздел, община Елхово. Пети проект, реконструкция вътрешна водопроводна мрежа село Маломирово, община Елхово. И шесто, реконструкция на вътрешната водопроводна мрежа на град Елхово, които напълно съответстват на приоритетите на програмата на правителството и заложените критерии в член 7 от постановление номер 4 от 16 януари 2014 година на Министерски съвет. Настояваме да бъдем публично запознати с протокола от заседанието на Междуведомствения съвет за оценка и класиране на проектите, проектните предложения и мотивите за отстраняване на входираните от община Елхово проекти. И долу с подписите на общинските съветници ще бъде изпратено до съответните институции. Подписвайте го. Моля? Подписвайте го, да го подкрепя. Ето го подписване.
Искам да кажа само на колегите, които си тръгнаха, да се запознаят с декларацията и ако имат желание да си дадат подписа. Така че това ще бъде на разположение в канцеларията на Общински съвет, декларацията. И утре. Утре е петък, значи утре е крайен срок. Да минат да се подпишат до 15. Да изпратим. Колеги, ако нямате друго, поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието.